На пръв поглед CC28 е омален вариант на CC38, но това е съвсем различен воблер в потълъж и плош вариант, за който ще ви разкажем сега и ще ви разкажем защо се забави. Разликата между CC28 и CC38 е огромна, въпреки че в размера едва 1 см, обемът е двойно по-малък. Според мен даже е повече от двойно. Обема е трета степен на линейния размер. Като математик го казвам. Когато се зароди идеята за CC28, си мислех, че нещата ще се случат по-бързо, но може би той претърпя много повече промени от по-голямото си братче CC38. Имаше промяна на тежестта, промяна на куката. По едно време се бяхме учали, че този воблер няма да стане, защото искахме да бъде с една кука. Но Ваню може да разкаже повече за това. Като воблер строител мога да кажа, първото, което мога да кажа е, че малък воблер, много малък воблер, изключително малък, се прави изключително трудно. А когато трябва да бъде по модела, по който се правят серийните воблери, е още по-трудно и затова на пазара толкова малки серийни воблери са изключително редки, да не казвам, че почти няма. Де-факто размерът на CC28 всъщност е 24 мм. 28 мм е с лопатката. Но оставихме тази дължина в заглавието на воблера, просто защото 38-цата е по същия начин. Тя също е 34 мм, но с лопатката е 38. Тя е 50-ката майче, така. Така е, верно, да. При първоначалните прототипи тройната кука беше изнесена в максимално задната част на воблера, но се оказа, че когато бъде изместена по-към коремната част, воблера има изключително стабилна игра. Това е благодарение на Ваню. При такива малки воблери, когато куката ще бъде само една, определено е по-добре да бъде в коремната част, когато и да реж за кефалски крънк. Бидейки най-отзад, куката страшно много спъваше играта на воблера и на много бавно водене нямаше отчетлива игра. Измествайки куката в средата, благодарение на препоръката на Ваню, играта тотално се промени и стана супер добра и активна, дори при най-бавно водене. След това имахме опцията да избираме между много грамажи, като в крайна сметка се спряхме на 1,3 грама на плъващия вариант и 1,6 грама на потъващия вариант. Това са двата грамажа, които работят най-добре както за плъваща, така и за потъваща версия. В момента работим и по версия, която ще бъде подходяща за Area риболов. Там ще имаме единична кука, като воблера при много бавно водене има ясно изразена собствена игра. Може да се води дори и по повърхността, става дума за плъващия вариант. Плъващия вариант има много яка плаваемост. Не изплува като тапа, а изплува много бавничко, което много ме кефи. Това е нещо много важно и за рибите, защото силно изразената плаваемост понякога просто ги отказва, когато са се засилили и вие спрете. Точно, изведнъж засила с рибата и воблер като тапа нагоре. При потъващия вариант, който е 1,6 грама, може Танер да разкаже какво постигнахме, нещо, което много искахме. Да, искахме много малък воблер за Twitch в потъващия вариант и мисля, че той се получи страхотно. Ваню ще има възможност да го тества с пастървите. Даже по-скоро Аз го вече тествал доста. В всичките варианти на 28-цата имахме грамажи 1,2, 1,3, 1,4 до 2 грама. Всякакви различни варианти на грамаж. Като наистина най-оптималните за плуващия, който да носи тройката достатъчно добре, да не изплува като тапа, да държи, беше 1,3 и 1,6 с така приемливо потъване като скорост. И съответно нещо, което трябва да споменем задължително за CC28. Без значение дали 1,3 плуващия вариант или 1,6 потъващия вариант. Аеродинамиката и летежа на тази примамка е страхотен въпреки грамажа си. Разбира се, когато ловите с такива малки примамки, няма как да е максимално ефективно, ако използвате дебели влакна. Препоръчително е да се лови с влакна до 0,5-0,6 е критичния максимум за този воблер, като дебелина. Съответно, флуорокарбонов повод не повече от 0,21 мм. Аеродинамиката му е перфектна и мога да кажа, че това воблерче лети буквално, да не казвам, и повече от клатушка със същия грамаж. И в двата си варианта. Всъщност сега мисля, че може да кажем, че през цялото това време, докато го разработвахме, ние ловихме много на него, но сме били пестеливи в снимките, репортажите, за да не ви дразним. Въпреки, че имаше доста тестови варианти, които бяха тук-таме, появиха се снимки, имахме риболови, в които нищо друго не помагаше, освен CC28. Абсолютно. Безспорно. Така че, повярвайте ми, този воблер е страхотен, препоръчвам го горещо на всеки един от вас. А преди да продължим и към цветовете, като тук имаме нещо ново, нещо уникално, ще ви разкажем и защо този воблер се забави.
Важният въпрос. Защо забавихме CC с 2 седмици? Защо си свалихме видеата и постовете, които качихме изведнъж рязко? Защото се оказа, че има бройки, които не бяха достатъчно добре настроени. Този воблер при тези 24 мм е изключително труден за настройване, да бъде постигнато супер стабилна игра. За нас беше важно всеки един от тях да бъде такъв, да бъде стабилен в течение, да може да го водите и да държи. И по тази причина решихме да жертваме адски много от личното си време, да отвориме всяка една кутийка по-отделно, да извадиме всеки един воблер по-отделно, да го тестваме на вода и да оправим бройките, които не бяха настроени. Направихме така, че това разпакетиране и настройване повече да не се налага. Какво е новото в CC28? Вече имаме и реалистични цветове, като имаме перфектната имитация на медена камолка, колорадски бръмбър, майски бръмбър и скакалец. Една от най-любимите храни на кефала. Отделно, страшно трудно ще ви бъде с избора на цвят. Повярвайте ми, страшно трудно. А те първо работим и по нови цветове. Включихме един от цветовете, който съм правил дълго време при моите воблери, както кефалските, така и пастъровите, и се получи изключително добре, абсолютно като оригинал. Страхота е цвета на Ваню, за съжаление бройките са много малко, но при следващата партида ще имаме грижа количествата да бъдат значително по-добри. А ние ще се радваме отдолу в коментарите да споделите вашите риболовни успехи с новия воблер на българския бранд Last. Една така любима част от гамата на CC38, калинката и усата и още няколко от цветовете, които така доста добре се изявиха. Те присъстват и в CC28. Имате калинка, абсолютно същия десен в CC28, както и усата. Като усата този път, освен като десен и като размер си като уса. Разбира се и цвета, който става все по-любим на всички. 7, известен като чертата. Нещо като новост, което добавихме е джанката. И светкавицата, която е един от любимите цветове на Глеб. Тя може да мине и като жълта джанка, жълто-червена. Да, узряла джанка. Узряла джанка, да. Скакалец. Скакалец. Камолката, която в крайна сметка се оказа, че е медена камолка. А това има ли такова нещо и това на майтап го казах? Това беше на майтап, Медена нещо, камолка. което Ваню подкара и си остана медена камолка, не знам защо. Защото заради седи като цвета. медено на цвят на гърба. Медена Че камолка. Да. 4 от цветовете са наистина реалистични, направени са с Real Print технология, като цвета се лепи върху воблера, боядисва се гърба, боядисва се корема и получихме това, което виждате на екрана в момента. Страшно реалистични цветове. Тъмните цветове на двата бръмбъра по коремите са инспирирани точно от бръмбарите, защото всички кореми на бръмбарите са черни. В момента, в който цопне във водата това нещо, на този грамаж е абсолютно 1:1 с цопването на бръмбър във водата. Имаше една песен Скакалец и молес торен бръмбър довец. Това, което каза преди малко Танер за реалистичното цопване, за шума при издаване на приводняване на примамката, може би това е воблера, с който съм фанал най-много риби на цопване. Не Ще дава се да го уверите поведеш. от самия. Да. Не дава да го поведеш, да. Една от отличителните черти на кефалите е реакцията им на цопване. А този воблер направо ги побърква в това отношение. Просто грами 3 цопва във водата, също както цопва бръмбър. Да, не се налага при замятане, когато се използват тежки воблери, да се хваща линията, да се опитвате да направите проводняване. Просто хвърляте, той си пада и до секунда-две, ако има активни риби, са го събрали. Абсолютно размера на този воблер си е точно колкото по-голяма мухарска джапанка. Сами ще видите, познавайки CC38 много от вас, разликата в обема от кадрите. И също нещо, което е много важно, споменах ви за влакната, споменах ви за флуорокарбоните, за да сте максимално ефективни, използвайте този воблер с малка карабинка. Ако сложите карабинка с вирбел, е възможно Куката да се закача. Да, куката да се закача и прекаленото тежение в предната част да разваля играта на воблера. И още нещо, при този воблер има изключително малко празни удари. Дори кефалчета по 20 см успяват да го налапат целия. Това, което е интересно при воблера, при водене куката върви отзад, остава леко точно зад воблера, което директно води тройката да бъде в устата гарантирано на повечето ви кълванета. При повечето тестове мисля, че почти нямам риба, която да бъде закачена отстрани или отвън по някакъв начин. Всичко е вътре. И задължително
воблерът изисква кохер, защото иначе е приключение. Една тройна кука дълбоко в гърлото няма вадене. Да. Една част от воблерите настроихме в басейна в фишинг зон и докато го настроихме, успяхме да хванеме дори кефал, който е в него, който е буквално неуловим и до сега не е хващан никога. Абсолютно вярно е това. Реагират рибите невероятно добре и на двата варианта. И на плуващия, и на потъващия. Беше го нагълтал за малко да го очистим, едва го извадихме. Щеше да стане на кюфте. Но си е жив и здрав, нищо му няма. И в никакъв случай не подценявайте и потъващия вариант. Предстоят, освен арея вариантите за пастърви, и пастървови цветове, които Ваню е обещал, че ще има грижата да създаде. А като чуете потъваш воблер, не си Как представяте, се подсмихва? Как се подсмихва? А като чуете потъваш воблер, не си представяте, че той потъва като камък. Напротив, потъването му е много забавено, което съответно позволява да ловите риби в паузи. От нас толкова приказки за ЦЦ, а сега е време за риболов. Спираме с пастървите и почваме да ходим за кефали. Това е положението. То с такова хубаво воблер, че си е приятно да ходиш. Ваню най-обича да ходи за кефали, това е ясно. Сигурен съм, че този воблер ще ви донесе много риболовни успехи. Пробвайте и ще се уверите сами. Това беше от нас. Бъдете здрави и до нови срещи по водоемите. До нови срещи!